Ще ви покажа уникална къща за гости. Аз в момента съм на дреновото дърво. Барбекю. Взимате си месото, сядате тук и го печете. Влизаме. Лично съм ползвала студиото и съм очарована. Зад мен голяма спалня, втора по-малка спалня, съвсем спокойно двама човека спят на нея. Кухненска част, като имате абсолютно всичко. От готварска печка, котлони, микровълнова, кана, кафе машина. Тук имате дори тостер. Вдовско сърце. Ниската маса ни посреща с сърца. До телевизора сърца. Цветята зелено, зелено. Нека всичко да е в зелено. Имаше една такава песен. Вижте, всичко е в зелено. Сега излизам и вън. Излизаме на терасата. Град Чепеларе. Искам да ви споделя, че снощи видях сърничка, която точно срещу мен бягаше. Обръщам ви да видите гледката към планината. Кев ви разходка, кев ви надолу към централната улица. Санитарния възел. Тръгвам аз да си правя в чиника нещо и отварям шкафовете и вижте, чай. Значи продължавам нататък. Тук намерих мед с специални, за да може еднократна употреба. Също така, тръгвам аз да си взимам кафе и собственичката казва: не, аз съм оставила и кафе, и захар. Представете си моето очудване. Изключително впечатлена. Излизам от банята, започвам да си бъркам в моята чанта за клечки за уши и за тампони и забележете. Виждам това на огледалото. Имате абсолютно всички хотелски условия, плюс на тях. Препоръчвам ви с две ръце. Разбира се, имате сешоар, разбира се, имате и ютия.